събота вечер ми звънят хора от Хасково и Кърджали. Разказват за масов натиск върху хора с ТЕЛК, пенсионери, социално зависими, да се качвали на автобуси за протести, а ако откажели, ще ли да им бъдат отнети пенсиите и социалните помощи. Говорих с жена с множествена склероза в инвалидна количка. Заплашвана е, че ще изпрат личния асистент, ако не тръгне. Това не е политика. Това е терор над възрастни и бедни хора. И който е решил да размахва етническото напрежение, етническата карта, да знае, че няма етническа война. Българи, турци, роми, живеем от толкова време заедно. Ние сме един народ и сме под едно знаме. Питам публично Министерство на труда и социалната политика, следи ли се за отнемане на социални права по политически причини? И призовавам всички потърпевши от натиск, от страна на кметове и съветници на ДПС ново начало. Пишете ми, подавайте сигнали, говорете ясно, високо и смело. Страхът не е по-силен от хората. Ние сме повече и сме единни.